Здравейте, аз съм Мариана Вакилска. Започва България в 60 минути в четвъртък, 12 ноември. Ето какво ще видите в днешното предаване. Къде у нас започва да изличат кръвна плазма за лечение на болни от коронавирус? Как протича един учебен час на петокласниците в пандемията? В Павликени набират средства в помощ на местната болница. Извихвам на екрана сега и картата на България, на която са обозначени местата, където ще сме днес. С преки включвания и репортажи. Русе, Враца, Белинград, Пловдив, Бургас. Четвъртък е, така че и Хриси Балинска ще бъде наживо в студиото, за да даде подробна прогноза за времето през почивните дни. А нашите репортери ще предават наживо от Сандански, Варна, Павликени, Русе. Съответно от Сандански се включва днес Ирина Николова, Нивелина Нягулова от Варна, Мирела Дончева от Павликени и Калчо Петков от Русе, в реда в който ви ги казвам. Здравейте, колеги, бъдете здрави. Започваме. В Варна до дни ще може да се извлича животоспасяващата кръвна плазма за лечение на болни от коронавирус. Това ще става в районния център по трансфузионна хематология, където вече подготвят дарители, преболедували COVID. Това е условието. Нивелина Нягулова е с доктор Жанина Йорданова, директор на центъра, и с колегата оператор от БНТ Варна Александър Георгиев. Александър ще е от първите донори на плазма с антитела. Здравей, Нивелина! Здравей, Мариана. Наистина с огромен интерес и с нетърпение се очаква тук в кръвния център във Варна да заработи апаратурата. Ето така изглежда машината, всъщност, която ще извлича кръвната плазма от тези пациенти, които са преболедували COVID-19. Ето така изглежда консумативите, които са необходими, за да бъде извлечена тази плазма. Не мога да ви отворя тази кутия, за да ги разгледате по-добре, защото те трябва да се използват веднага. Затова ви показвам само кутията, в която те се намират. Тук до мен е доктор Жанина Йорданова, която сега ще ни разкаже кога ще можете да започнете да извличате кръвна плазма. Знаете, това е най-важният въпрос, който вълнува хората. Да, така е. Плануваме след проверка в понеделник от Изпълнителната агенция по лекарства, дирекция контрол на трансфузионната система, вземане и получаване на разрешението, да имаме възможност да започнем работа. Вие сега подготвяте специални помещения, където ще бъдат сложени. Имате два апарата, нали така? Имаме два апарата, подготвяме помещенията с отделен ход, за да не се пресичат потоците и за да изпълним изискванията на стандарта. Кажете ни, всеки, който е преболедувал COVID-19, ли може да стане дарител на плазма? Да, и този, който изпълнява изискванията на стандарта за даряване и на цяла кръв. Човек трябва да е здрав, между 18 и 65 години, да е поне на 50 кг, да не приема лекарства, да няма хормонални отклонения, хронични заболявания, да не е боледувал хепатит. Тоест, задължително всеки, който иска да дари плазма, който е преболедувал COVID-19, минава такъв преглед и си изследва кръвта му, нали така? Задължително. Добре, кажете ни, колко време отнема при подготвянето на тази плазма? Цялата процедура, свързана с около донора, е към 2 часа, в които се попълват документи, зарежда се апаратурата, става самия факт даряването и след това продължава малко да полежава, попълват се окончателно документите и поживо поздраво го изпращаме от центъра. Кажете, има ли вече желаещи, подготвили се някакъв списък, някакъв ред на хора, които желаят да дарят? Да, нашето желание е да има ред и организация. Има списък с желаещи. Днеска в центъра дойдоха първите, които прегледахме. Утре също ще дойдат няколко човека. Подготвяме ги, за да можем да стартираме след разрешение веднага процедурата. Добре, сега искам да ви представя нашия колега Александър Георгиев, който е нашата гордост, защото той ще бъде един от първите, които ще дари плазма тук в кръвния център. Да. Ти преболедува COVID-19. Разкажи ни как беше? Ами аз преболедувах COVID-19 лятото, доста тежко. Не, всъщност не толкова беше тежко. Беше в болница? Но бях в болница, да. Тежкото беше, че беше лятото. Не можех да излизам никъде. Около месец и половина бях в къще с три положителни теста.
и един отрицателен. Така, важно е да уточним, че в регионалния телевизионен център във Варна, след като излезе неговата положителна проба, бяха спазени абсолютно всички противоепидемични мерки. Всеки, който имаше контакт с него, бяхме изолирани, след което ни бяха направени тестове и когато излязоха отрицателни, вече се върнахме на работа. Кажи ми, защо искаш да дариш плазма? Аз искам да даря плазма, за да мога да помогна на нуждаещите се, понеже знам колко е тежко, знам как се изкарва този вирус. Знам, че мога с една плазма да помогна на трима човека и заради това бих искал да помогна на хората. И бих искал да дарявам през две седмици, ако мога. Добре, кога ще даряваш кръв, когато викат за преглед, все пак трябва да минеш някакви изследвания? Ами във вторник ще бъда на преглед и ако всичко е наред, сряда ще се направя плазма. Добре, ами ние стискаме палци и ще бъдем тук заедно с теб, за да проследим този процес. И така, както разбрахте, от може би понеделник или вторник, тук в кръвния център във Варна ще започне да се излича кръвна плазма. Всеки, който е преболедувал COVID-19, може да дойде на място, да заяви своето желание, да му се направят съответните изследвания и ако всичко е наред, той да стане дарител на плазма. Знаете, един дарител на плазма може да помогне на трима души, които се нуждаят от това. Добра новина е това, още по-добра новина е това, което видяхме. Наречете ме сантиментална, но нашия колега Александър гордея се с него. Нивелина, да го поздравиш специално, този чуден, млад, симпатичен, здрав човек вече. Толкова хубаво, че има такива хора, които вече могат да си отдъхнат. Паднал им е този камък от гърба, преболедували са, за тях е това изпитание. И въпреки това, те могат с лека ръка да кажат, не ме интересува, аз се изстрадах моята мъка, но искат да помогнат и да дадат каквото могат от себе си, за да може други хора да не страдат, за да може хора, които са в рискови групи, да преживеят и да оздравеят от COVID-19. В Абликени започва дарителска кампания в подкрепа на Общинската болница. Необходими са средства за консумативи и животоподдържаща апаратура. С подробностите на живо включваме репортерът ни Мирела Дончева. Мирела, здравей! Здравейте, намираме се пред Общинската болница в град Павликени. Дарителската кампания е инициирана от Община Павликени, но преди да си поговорим за това с кмета на града, бързам да се обърна към управителя на болницата, доктор Кръстева. Доктор Кръстева, каква е към този момент ситуацията с COVID-19 в болницата при вас? В болницата в момента имаме 13 човека, които са с доказан COVID-диагноза, с доказана положителен PCR и още 5 човека, които с нашите предварителни тестове имат положителен резултат, положителен антиген и са изпратени за PCR изследвани в лабораторията в Плевен, на които чакаме резултата. Докъде ви стигат силите обаче по отношение на медицински персонал, по отношение на консумативи? Ами аз искам да благодаря на целия медицински персонал, тъй като всички се включиха. Лекарите, 90% от лекарите, които работят в болницата, обслужват и пациенти в отделението, където сме настанили COVID, пациенти с COVID. Също така и всички медицински сестри и санитарките. Леглата, които разкрихте, достатъчни ли са, запълнени ли са вече? Ами имаме още свободни легла. Ние спазихме заповедта на министъра 20% от общия брой на леглата да осигурим. Освен това, но това наложи разкриване на нова структура, преместване на ново место, събиране, реорганизация. Също така се наложи да увеличим кислородната инсталация в отделенията, за да можем да имаме по всяко време кислород на пациентите, тъй като една от основните диагнози, в тази диагноза усложнения на тия пациенти е дихателната недостатъчност и почти до всяко легло да имаме кислород. Много болници като вашата вече отправят апели за доброволци. Вие имате ли нужда от хора, които да дойдат тук и да ви помагат в борбата с COVID-19, дори и не пряко да помагат за разпределянето на потоците от пациенти? Имаме нужда винаги от помощ, тъй като, пак казвам, персонала се включи, но е много трудно, много са натоварени.
Това е истината. Тия пациенти искат, както навсякъде, голяма грижа, много внимание и освен това и професионално отнасяне с тях. Имаме нужда, има едно писмо от РЗИ, тук, където сме подали за 10 човека лекари, които учат медицина, да работят в болницата. Отзоваха ли се вече такива хора на вашата? Това е от днес. Това е от днес. Това е за... на министъра го е пуснал. Най-вероятно има някакви преговори с студентите по медицина. Пазете се, вие и вашия екип, бъдете здрави и ви пожелаваме наистина сили. За кампанията сега ще си поговорим с кмета на община Павликен и инженер Емануил Манолов. Господин Манолов, всъщност тази кампания, освен в помощ на общинската болница, е насочена и към хората, които са на домашно лечение. Разкажете ни малко повече. Да, добър ден. Стартирахме кампанията още в края на март и съвсем така в кратки срокове. Набирателната сметка достигна 36 000 лева, благодарение на милосърдието на нашите съграждани. Използвани са вече около 30 000 лева от нея. Разбира се, имаше и дарители, които директно дариха на болницата предмети, апаратура. Благодаря и на шивачките доброволки, които ушиха 10 000 маски, които раздавахме по кместата за самотно живеещите възрастни хора. Доставихме и предпазни средства и в болницата, и антигенни тестове за постъпващите в болницата. На този етап обаче от какво най-много има нужда? Разбира се, най-важен навсякъде е човешкият ресурс. Да, след набирането на тези средства, нали, имаше един застой в продължение на 2-3 месеца, но сега я подновяваме с апел към нашите съграждани, най-вече за финансови дарения. Подпомагаме самотните хора, които са с доказан COVID и се лекуват вкъщи или са под карантина. Подпомагаме семействата на починалите болни за извършване на погребенията. Също така тук разширихме кислородната инсталация, както каза доктор Кръстева, със средства от тази кампания, но лошото и сериозното ти първо предстои. Аз моля всички съграждани и всички павликенчани из цяла България, които ни гледат в момента, за пореден път да покажат съпричастност, милосърдие. Разбира се, ако всичко приключи в кратки срокове, тези средства всички ще отидат също за животоспасяваща и животоподдържаща апаратура в болница. Тя има нужда от много-много още обновяване на апаратурата. Господин Манолов, на финал искам да ви попитам каква е ситуацията по селата, където също има много хора, които са в домашна изолация, под карантина, самотно живеещи. Как успявате да се справите? Ами, благодаря на колегите, кметовете на населени места. Те също са на първа линия, ходят по къщите, срещат с много хора всеки ден, но някак се остават на заден план. Помагаме, дезинфекцираме домовете на карантинираните, доставяме храна по домовете, благодарение и на проекта Патронажна грижа и новите щатове, които се разкриха за разносвачи, във всяко кместо имаме по един. И ние се отзоваваме и работниците от Общинското предприятие, благоустройство и комунални дейности и всички задружно си помагаме и благодаря най-вече на ръководството на нашата болница, лекарите, медицинския персонал и всички да са живи и здрави. Благодаря за техния стоицизъм и тяхното самообладание. И аз ви благодаря за това участие. Това е от Павликени колеги. Както разбрахте, средствата, които събира общината, ще отидат в подкрепа на хората, които са в домашна изолация и за закупуване на консумативи и животоспасяваща апаратура за местната болница. Благодаря ти, Мирела. Спешната помощ в Русе е претоварена от сигнали на пациенти с симптоми на заразени. Центърът разполага с 11 линейки за цялата област, от които 3 са за транспортиране на пациенти с коронавирус града. За да не се натоварва здравната система, лекарите настояват хората с симптоми да си правят антигенни тестове. Това може да стане в 2 пункта пред една от университетските болници. Броят на адресите, които посещават екипите на спешна помощ, са се увеличили с близо 50% през последната седмица. Приемаме повече от 90 адреса на делонощие. Повечето от тия адреси, които приемаме в момента, са на заболели с оплаквания за COVID-инфекция. Нас не се обаждат всички, дори само да имат температура, искат да бъдат транспортирани до болницата, за да им се направят тестове и рентгенови снимки. В Русе работи информационна система, която ориентира екипите
екипите на спешна помощ, къде има свободни легла в COVID-отделенията. Оказва се обаче, че това не им помага. Получаваме по три пъти на ден информация за свободните легла в Русенска област, но повечето от тях през цялото денонощие са заети. За Русе линейките са 6, но само половината от тях обслужват пациенти с съмнение за коронавирусна инфекция. Винаги има на разположение поне един екип за спешни случаи. Затова доктор Маринова апелира. Пациентите, които са с температурни оплаквания, първо да се консултират или да бъдат прегледани от общо практикуващите лекари и след утежняване на ситуацията тогава да не звънят. Затова настояват и от университетската болница Медика, където са определени два пункта за пациентите с съмнение за COVID-инфекция. Ние вече имаме и своеобразен коридор пред двата пункта и пациентите могат да чакат пред самия пункт. Добре е пациентите, които идват да се тестват с антиген тест, да имат симптоми, а не просто да идват безсимптомно. В единия пункт ще се правят антигенни тестове, а в другия пункт по предварително записване ще се извършват консултации с пулмолози и специалисти по вътрешни болести. Ето какво още ще видите до 6. Какво е да преодолееш тежко заболяване и да намериш нови сили, за да вдъхновяваш другите? Ще ви покажем най-ефективните йога техники за релаксация. Кои са най-новите обитатели на Бургаския зоопарк? Санданският център за профилактика и лечение на заболявания на дихателната система. Едва ли има някой, който да не знае това. Курортът е прочут с благотворния си климат за хора с белодробни заболявания. Помагат ли медицинските процедури при лечение на COVID-19 и могат ли да ни предпазят от вируса или поне да облегчат протичането му? Отговорът търси Ирина Николова. Здравей, Ирина! Много е красиво за теб. Здравейте, аз се намирам в парка Цвети Врача в Сандански. Наистина е много атрактивно. Това е едно от най-предпочитаните места в града за разходки, именно заради благоприятния климат. Както и ти каза, Сандански е прочут със своите лечебни така въздействия върху белия дроб и дихателната система. Обявен е за такъв център номер 1 още през 1961 година у нас. Как обаче климата влияе върху белия дроб, ще разберем от доктора Лилия Бакалова, която е специалист по вътрешни болести, рехабилитация и физиотерапия. Здравейте, защо климатът тук в града е толкова полезен? Здравейте! Въпросът с белодробните заболявания винаги е бил на внимание. Хронично протичане и често и много висока заболеваемост. Насочени дългогодишни проучвания на практика и на практика доказаха, че Сандански, курорта Сандански е едно от най-добрите места за лечение на белодробни заболявания. Номер 1 за лечение на белодробни заболявания. Това, което прави уникален курорта, е неговия климат. Преходно-континентален, със средиземноморско влияние, най-висока януарска температура, плюс 14, ниска относителна влажност, 66. Подходящ ли е този климат за хора, прекарали тежкото заболяване COVID-19, в което в каквато пандемия се намираме в момента? Сега в условията на пандемията, надяваме се всички и се молим да затихне, инфекцията COVID-19 е остро вирусна инфекция, която най-често поразява белия дроб. Изразява се с едностранна или двустранна пневмония. И след преболедуване, това е една двустранна вирусна пневмония, след преболедуване и преминаване на болничният период и карантинният период, както по-рано препоръчвахме климатотерапия и лечение в Сандански. Сега, защо не? Климатотерапия и лечение в Сандански след преболедуване от тази тежка болест. Кога обаче така е добре за човек, който е преболедувал вече болестта, да дойде тук в Сандански? Какъв период трябва да е минал? Значи всичко е много индивидуално. Знаете, че има хора с съпътстващи заболявания, тежки сърдечни заболявания, диабет и други. И е хубаво всичко да бъде под лекарски контрол. Значи лекуващият лекар може да прецени кога е най-подходящо времето, колко време след като е прекарана тежката инфекция да дойде на климатотерапия и лечение в Сандански.
При нас има и представители на хотелиерския бранш. Илия Пасков, здравейте. Готови ли сте хотелите да посрещнете туристи, които вече са се преборили с болестта, и готов ли Сандански да се развива като курорт и здравен туризъм да се развива тук? Ние като база сме готови, хората са готови, персонала е на 6+, както се казва. Очакваме клиентите. Готови сме с гъвкави пакети, достатъчно стъпки ще направим. Знаем, че хората в момента финансовото състояние не е много добре. И ние сме готови да отреагираме с доста финансови облекчения. И мисля, че ще се справим успешно, само да имаме клиенти. И си го пожелаваме хората, които са прекарали, да прекарат в Сандански по няколко дни и да се възстанат по най-бързия начин. Кристина Панайотова, управител на хотел. Готови ли са обаче хотелите от гледна точка на материална база и всички тези апарати, които са необходими за процедурите, за които спомена и доктор Бакалова, относно физиотерапия и рехабилитация на белия дроб? Да, здравейте от мене. Достатъчно хотели в Сандански имат големи балнеологични центрове, имат и апарати. Не забравяме в Сандански, че има голям санаториум, който е известен много отдавна с лечение на всякакви белодробни заболявания и не само. Има много къщи за гости, много по-малки хотели, които нямат тази възможност, но пък самите хотели предоставят на колегите си под някаква форма да ползват самите специализирани уреди. Предвид натовареността на лекарите и специалистите навсякъде, не само в Сандански, а като цяло в цялата страна, разполагате ли с обучени кадри, които да работят с тези апарати, с които вие вече сте закупили, които, доколкото разбрах в предварителния разговор, са сертифицирани? Да, разполагаме с достатъчно. При нас е и кметът на Сандански, Атанас Стоянов. Здравейте, вие имате идея за развитието на Сандански точно в тази посока и най-вече разширяването и на парка като зона и алея за здраве, нали така? Защото казвате, че тук една от препоръките на лекарите е точно да се разхождат в хората. Да, така. Тя не е само моя идея. Сандански, неговото призвание е да бъде естествената и природна лечебница на България, националната лечебница. И самия факт, че именно Сандански още от далечната 1961 година е утвърден като национален курорт по балнео лечение, един от водещите дори с балканско, международно и европейско значение, показва, че това е пътят за развитие на Сандански. И ние като местна управа имаме своето задължение и призвание да работим в посока утвърждаване и развиване на необходимата техническа и туристическа инфраструктура, която да е подходяща именно за многобройните гости, дошли от близо и далеч, за да споделят освен красотите на любимия ни Сандански и неговите лечебни свойства. Уникален въздух, лечебен въздух, лековита минерална вода и всичко това, което прави Сандански наистина уникален, така че всички гости са добре дошли в Сандански, защото освен да си изкарат прекрасното в любимия град, те могат наистина да се закуват от тежката ситуация, в която се намираме в момента. Благодаря ви много за това участие. Както разбрахте, хората тук ще намерят наистина една квалифицирана рехабилитация и могат да получат такава. Всичко обаче трябва да е предварително съгласувано с специалистите, предвид това дали имат и други съпътстващи заболявания и как точно да протече тяхната физиотерапия. Благодаря ти, Ирина, за това пряко включване. А от днес обучението на учениците става много динамично, съгласно последните разпоредби на здравния министър. В община Враца в електронна среда са вече от 6 до 12 клас. Но как се справят тези преподаватели, които влизат присъствено в класната стая, а веднага следващия час на дистанционно обучение? Срещаме ви с преподавателя по информационни технологии от Враца. Здравейте, ученици! Ей, как е днешния ден? Като сме сутрин, по-добре ли? По-добре, нали? Добре. Значи, видяхте, че от днес е по-различно. Още повече сте си сами в цялото училище, нали така? Да. Така. Как е? Чувствате ли се комфортно с маските? Не. Връбка Антонова е преподавател по информационни технологии в средно училище Христо Ботев във Враца. Професионалния си стаж от 30 години никога не е предполагала, че нейната специалност ще бъде тясно свързана един ден с формата на обучение в училище. Тя преподава на ученици от 5 до 11 клас, които до вчера бяха втора смяна. От днес обаче картината е друга. Сутрин преподава в класната стая, а след обяд от вкъщи преминава на онлайн обучение с по-големите ученици. Съвсем друго си е живата връзка. Ти можеш да видиш ученика, да го видиш, че той не разбира и в момента да му помогнеш, докато там той е зад монитора, след което учениците не са поставени в равноправни условия.
На един компютъра му е с Windows 10, на другия с Windows 7. Специално за моите часове, където в 11-ти клас имат разширена подготовка, където се изискват специализирани познания, е доста трудно. Заглавието на днешния урок е търсене на информация по зададена тема. Оказва се обаче, че подготовката на учителя за съответния урок изисква много повече време, когато е в електронна среда. За един редовен час съм отделяла около час, за да го подготвя. Тук ми трябва поне 2-3 часа, защото предварително съм направила презентацията, с която да мога максимално да съм унагледила нещата. Да, ти споделяш екран, учениците го виждат, но в момента, в който той казва, аз отсреща не виждам, еди какво си, хайде сега ти сподели екран, което вече губене на време, но в същото време, ако аз го остава, той потъва бавно и сигурно надолу. Ивайла Илиева е петокласничка, която до вчера беше втора смяна. Тази сутрин обаче трябваше да бъде в училище в 8 часа. Много ученици се разстроиха, особено тези от занималната. Не им хареса това, че ще са на занимална след обед, че няма да имат време да играят на телефоните. Да, вярно е, че стоях до късно, но не си написах всичко и съм подготвена за днес. Според учителят Връбка Антонова, ефект от мерките ще има, ако онлайн обучението важи едновременно както за учениците, така и за учителите. Преподавайки и в двете форми, учителите като нея отново ще са изложени на риск. След малко предстои да ви разкажем вдъхновяващи истории, а за още вдъхновение разчитаме на вас, нашите зрители, като участвате активно в предаването «България в 60 минути». Как ли? Като ни изпращате снимки и информация за хубави места и хубави хора, които ние да заснемем и да покажем, за да ги види цяла България. Фейсбук е мястото, страницата на «България в 60 минути», тя е място за ваши и наши снимки и за сигнали и оплаквания, както се казва. Днес, например, Николас Ангелов ни е писал, че във Вършец и околните села има само една аптека, което много тревожи хората. На тях им се налага да чакат на дълги опашки и това ги притеснява все повече с оглед на настъпващата зима. Зрителят също ни благодари, че даваме шанс на сигнали като неговия. Това е факт. Направили сме много репортажи до този момент по зрителски сигнали и сме помогнали на много хора за решаване на техните битови проблеми. Да не забравяме и храна в кутия, разбира се, кампанията, в която споделяме идеи за здравословното хранене и обяд от къщи за училище. А и за работа, разбира се. И сега продължаваме с вдъхновяващата история на русенеца Димитър Михайлов. Той успява да пребори левкемията, става донор на стволови клетки и участва в ултрамаратони. Колегите от БНТ Русе ни срещат с него. Запознайте се с Димитър Михайлов, учител по физическо възпитание и активист в кампания за даряване на стволови клетки. Когато е на 23 години, докато е студент в Националната спортна академия, той се разболява тежко. След като оздравява, решава да участва в маратонски бягания, а каузата да се подкрепя донорството на стволови клетки идва спонтанно. Когато бях на 23 години, се разболях от остра белимфобластна левкемия. Аз съм 6 години вече след ремисия. Мога да кажа, че съм в изключително добро здравословно състояние. Мотивираме като цяло, че вече след 5-та година се почувствах, че съм така по-добре физически. След 4-та-5-та година и започнах да карам от начало велосипед и след това започнах да тичам. И малко по малко започнах да увеличавам дистанцията, разстоянието. И видях, че ми харесва това нещо, доставя ми удоволствие и продължих да го правя. На кои състезания сте участвал? До момента като най-трудно състезание е K-Trail Ultra, което съм завършил. Това е 85 км, за втора поредна година го тича. И с това състезание не се гордея, просто се случи, държа да отбележа. Съм първия българин, завършил ултрамаратон. Това е класическа дистанция 42 метра, 195 метра, миналата година на трябна утра. Голяма част от хората не знаят какво представлява донорството на стволови клетки и затова не се решават да дарят, казва Димитър. На българи им се налага да търсят доброволци, дали стволови клетки в чужбина. Съвсем случайно ми се намери донор от Германия, безвъзмезден донор. След 3 години ми дадоха връзка с него, свързах се IT специалисти от Мюнхен и си поддържаме връзка с него. Благодарих му! Изключително му благодаря, защото това е страшно голям хуманен акт.
безвъзмездно ти да помогнеш на абсолютно непознат за теб човек. От гледна точка, както знам, на мен донор от Германия е помогна, така искам да насърча и други българи да се тестват за потенциални донори. Защото в крайна сметка самото даряване не отнема нещо, кой знае колко време, това са 3 часа. Но ти в крайна сметка даряваш живот. И ти нищо не губиш. Стволовите клетки са единствения орган в човешкото тяло, който се самовъзобновява. Как си обяснявате това, че в България има малко донори? Ами като цяло обяснявам си това, защото не е държавна политика. Като цяло въобще органово и донорство на стволови клетки, и органовото донорство. И не са запознати хората. Димитър е активист на българското сдружение Лимфом. Той и още членове на групата всяка неделя организират онлайн срещи. Казва, че в месеците на COVID-епидемията хората от общността им са все по-смутени. Ти си рисков. Първоначално си рисков, след като бъдеш трансплантиран и след като се случи тая пандемия още повече. Малко или много ти се самоизолираш от гледна точка да се предпазиш. Сега учителят по физическо възпитание провежда своите занятия онлайн. Не се е отказал и от състезанията по бягане на дълги разстояния. До края на годината има още 2, в които се кани да участва. Казва, че се чувства длъжен да не спира, за да вдъхне смелост на всички, които са подложени на изпитание и искат да го издържат. И сега към Велинград, но не заради здравословния климат или минералната вода, а във връзка с един проблем. Местното читалище Отец Паисий има нужда от средства за спешен ремонт. Течове са нанесли сериозни щети по стените на помещенията, по фасадата на сградата и по покрива. Засегнати са и някои книги в библиотеката на читалището. Читалище Отец Паисий е едно от най-големите във Велинград. От неговата сцена започна творческия си път големият оперен певец Николай Гелров. А днес в самодейни колективи участват над 100 човека. В школите се обучават над 70 деца. За запазване на богатата история на читалището и съхраняване на сградата, която е паметник на културата, от ръководството се обръщат с апел за помощ. Пороен дъжд през лятото нанесъл сериозни щети по сградата, както и по най-голямото богатство за една библиотека – книгите. Това е една книга на повече от 100 години, която беше унищожена корицата. Ние я занесохме, подвързахме наново, но то се вижда щетите. Искам да кажа, че има още такива книги, част от които бяха точно под теча. Въпреки, че бяха на закрито, на стилаж, пак има доста щети и ще ни е много трудно да ги възстановим. А има книги, които са на 70, на 100 години, дори на повече от 100. И много бих искала наистина да оправим течовете, които все още ги има, защото се похабяват книгите, похаби се инсталацията. В помещението на архива наистина няма електроинсталация към този момент, защото се опасявахме, че преди да се отремонтира покрива, няма смисъл да се пипа и електричеството. А от другата страна на стената е една от гримьорните, които ние ремонтирахме преди обаче да имаме този теч. Той се появи след проливните дъждове през август. И за съжаление, така част от труда ни отиде на вятъра. С отстраняването на тези проблеми обаче читалището не може да се справи с собствени средства. Затова започва кампания. Наистина ни е нужна подкрепата на хората. Ние сме стартирали кампания в платформата, дарителска кампания, но това, което много ни радва, е, че се свързват много доброжелатели, съмишленици, които предлагат да ни помогнат с материали, не само финансово. Така че ние сме отворени към различни варианти. Контактите са упоменати в кампанията за набиране на средства, така че всеки, който има възможност, може да се свърже с нас. Дарителската кампания ще продължи до 24 декември. Идва зима и в Пловдив вече вадят снегорините и разпръсквачките, защото от 25 ноември започват и дежурствата. Те се поемат от екипи на общинската фирма, която се грижи за улиците, пешеходните зони, спирките на градския транспорт. В базата днес бяха колегите Димитър Димитров и Димитър Рогачев и ето какво заснех. Ма
Мариана, здравей, докато чакам и аз да си сменя гумите на колата от летни с зимни, влизам в една от фирмите, ангажирани с почистването на пътищата в зимния сезон. Това е един от малките снегорини, които ще участват в почистването на Пловдив, на малките квартални улички в Пловдив, и неговото техническо обслужване започва днес. Сега ще се опитам да сляза бързичко, за да ви запозная с човека, от който зависи техническото обслужване да започне на време и тази техника да влезе на въоръжение веднага, щом първите снегове и студове започнат да създават наистина изпитания по улиците в града. Димитър Георгиев, здравейте! Здравейте на вас и на вашите зрители. Сега, по отношение на техническото обслужване, то вече е започнало. Тъй като още в началото на месеца, с заповед на кмета на град Пловдив, е насрочена дата, която е 13-ти утре, в която да бъде извършена проверка на цялата техника, която ще участва в зимното почистване на град Пловдив. Колко е тя? Значи техниката тази година ще разчитаме на 100 машини, които са подготвени. 61 от тях са снегорини, 27 разпръсквача и 8 челни товарача. Като по отношение на разпръсквачите имаме и 4, които са резервни в случай на това, че някой се случи някой да бъде извън строя. Техническото обслужване казвате, че е започнало. Кога реално трябва да влезете на дежурство, за да можете да започнете за да работите? Град Пловдив започва на 25 ноември и продължава до 15 март 2021 година. В този период на 24-часово дежурство са на разположение и оперативни дежурни. Има създаден щаб, който ще следи постоянно обстановката и в случай на необходимост реагира веднага. С какъв ресурс разполагате? С какво ще се поддържат пътищата на Пловдив? Значи, разполагаме с ресурс и с сол, разполагаме и с калциев хлорид, който се превежда във вид на разтвор, за да може да реагира веднага, като калциевия хлорид е полезен до температури от минус 20 градуса. Минус 20 градуса. Да видим и техниката, с която всъщност това може да се използва. За момента трябва да кажа, че доказано работи. Сега другия съвет е шофьорите също да бъдат подготвени с зимни гуми, защото при зимни условия, нали, дори при обработка на пътя, след като не сме подготвени с зимни гуми, също ще има проблеми. Така че това, което зависи от наша страна, ще бъде направено. Машините и хората са на лице и са готови за работа. Да ви попитам и нещо много важно. Булевардите на Пловдив ще бъдат обслужени, ще бъдат поддържани. Да, значи, кварталните улици обаче се остават за всяка една година като че ли малък проблем. Ами да, остават малък проблем от гледна точка на това, че машините, които могат да влизат в малките квартални улички, са малко като брой. Нещо, което сме предвидели и при възможност за следващата година ще увеличим тяхния брой. Земното поддържане няма да бъде само с машините, нали? Тъй като имаме доста ръчен труд. Това е пешеходни алеи, съответно спирки, които също ще бъдат обработвани. Те ще бъдат обработвани от нашите служители на ръка, което също е един доста голям обем от работа, но за момента имаме и необходимия персонал, и това, което мога да кажа, че в ситуацията на тази пандемия нямаме такива, които да са болни и да отсъстват от работа, което е добре. Благодаря ви, Димитър Георгиев, директор на Общинско предприятие Чистота. Да кажем само, че според дългосрочните прогнози на синоптиците за ноември и декември има на този момент само 4 дъждовни дни. Но каквото и да е времето, за неговите предизвикателства трябва да бъдем готови от сега. Трябва да бъдем, прав е Митко, но е ноември, така че няма нищо чудно снегът да завали още тази събота и неделя. Но да не пускам слухове за времето, а да питам направо Хриси Балинска, защото тя е тук точно за това, за да даде професионална прогноза за почивните дни конкретно. Здравей, Хриси. Мариана. Добър ден, уважаемите зрители. По дългосрочните прогнози очакванията бяха около 17-18 ноември да паднат сериозни валежи от дъжд и с очакваното съществено застудяване в много райони от страната, вече не само в планините да преминат и в сняг, но по последните прогнозни модели от последните дни, очакванията са застудяването да не бъде толкова съществено, поне за момента такива са прогнозите, така че твърде вероятно е
снежната покривка в равнинните части от страната да се отложи за поне за декември или за неопределено бъдеще, а сняг да завали само в планините. Днес обаче се радвахме на един чуден слънчев ден, поне в София, но и не само в София. На следващата карта можем да видим, ето това е една диагноза на обстановката днес, ето къде е и България. Тук се вижда добре една такава бледа облачност. Това са всъщност ниските облаци и мъглите. През целия ден значително остана облачността по Черноморието. Даже в последните часове в района на Варна и на Калиакра преваляваше и дъжд. Но имаше и много райони, включително и в София, където слънцето проби облаците и там температурите достигнаха едни чудесни стойности, особено в Югозападна България. Много приятно беше. Да, но нека да погледнем и как изглежда всъщност как изглеждат облаците от високо. По високите планински части, както често казваме в прогнозата, в ниските части ще бъде мъгливо, а по високите планински части ще бъде слънчево. Ето това е доказателство. По високите планински части е слънчево, а надолу е непрогледна мъгла или облаци. И това го е виждал всеки, който е ходи по планините. Който се качва на планина. И за това, дори когато прогнозата е за слънчево време в планините, дори човек да се събуди и да види облаци и мъгли около себе си. Да не им вярва, защото трябва горе да тръгне смело и да търси хубавото време. А за уикенда? И сега, да, конкретно за нашата задача към уикенда. Ето това са очакванията за събота и неделя. По-добрият от двата дни ще бъде неделя, защото в по-голямата част от страната се очаква да преобладава слънчево време. Разбира се, отново ще има райони с сутрешни мъгли, около водните басейни, по-гъсти в Дунавската равнина, по поречието на Дунав, както и по Черноморското крайбрежие. Но очакванията са да не са толкова трайни, колкото през последните дни, т.е. в часовете след обяд в почти цялата страна, включително и в планините, да бъде слънчево. В събота също предстои един добър ден, особено за тези, които живеят в западната половина от страната, защото там ще преобладава слънчево време, но в източната ще има повече облаци, не са изключени и превалявания. Температурите типични за това време от годината в по-голямата част от страната, между 9 и 14 градуса. Сутрин ще бъде студено на места с температури близки до нулата, но казано накратко, ако се облечем добре, няма да вали сняг, няма да вали дъжд, ще се покрадва слънце от време на време, така че можем да си ги направим хубави почивни. Никакви съществени валежи не се очакват. Утре се очакват превалявания, като по високите части ще превали и сняг. Високите имам предвид над 2000-2100 метра, така че за туристите в събота и неделя все пак трябва да са подготвени за, особено по високите части, за туризъм при зимни условия, защото ще има и тънка снежна покривка по най-високите части. И ще е мокро. Да, около нулата е температурата на 2000 метра все пак. Преси, благодаря ти. И не исках само да покажа още една снимка и очакванията за... Ето това е в следващия вторник, сряда. Това е една валежна зона, която вече приближава България. И очакванията са именно тогава, вторник, сряда, да паднат сериозни валежи от дъжд, да започне застудяване, но предстои да видим... Ще го мислим каква тогава. Ни очаква. Да. Благодаря ти много за информацията. България в 60 минути продължава след малко, така че среща тук отново. България в 60 минути продължава с един юбилей. Русенският университет отбелязва днес 75-та годишнина от създаването си. Изложба на плакати проследява достиженията на институцията, а Калчо Петков е там, за да подсили ефекта. Калчо, здравей! Здравей, Мариана. 75 години, представи 75 години Русенския университет. Значи той първо е започнал като висше училище по механизация и електрификация на селското стопанство. След това е било висше техническо училище, а сега е Русенския университет с филиали в Разград, в Силистра, в Видин и Тараклия. Все още не. Все още не. Да. Но и там ще завладеем. Здравейте, професоре. Здравейте. Аула 1, аула 2 имаме.
Какво стана с Аула 3, професоре? Аула 3, ние непрекъснато ги развиваме и те вече са много. Даже не може и да ги броим, да номерираме. Тук се намираме в Каня в център, една от най-големите зали на университета с 800 седящи места, многофункционална зала. Но ние днес посрещаме 75-та си годишнина, удовлетворение от постигнатото, от изминания тия път. Обърнахме се назад във времето да благодарим на първостроителите и разбира се трябва да благодарим на всички, които в момента работят, изграждат, съграждат университета. Какво се промениха студентите през тези 75 години? Значи аз си спомням, започнаха по-плахи, приписвахме се едни пищови. Сега как стоят нещата с студентите? Сега всичко е много по-различно. Ако аз се върна в студентските си години, за да се обадя по телефона на своите родители, трябваше да го заявявам предварително и в колко часа това да стане. Сега технологиите са съвсем други. Всичко е напред. Дигиталното поколение, то диктува как да върви образованието, а ние трябва с още един поглед напред преди тях да гледаме, за да може наистина да ги подготвяме за бъдещето, което предстоя. Бъдещето е една периодична смяна на професиите. Ако ние 20-30 години едно и също сме правили, те на 10 години, вероятно, ще трябва да се преквалифицират и трябва да дадем една солидна подготовка, която да бъде една база, много добра база за надграждане. Тук е и доцент Манукова, която е главен редактор на вестник Студентска искра. Доцент Манукова, започнахме с хартиен вестник, а сега Студентска искра как се развива? Здравейте, все още го има хартияния носител, защото той е класика, той е история, но вече го издаваме и в електронен вариант. 60 и колко години? 63 пълни. И се надявам да има още толкова поне. Един летопис на университета с една история. Университет, който се развива. И най-старият студентски вестник. Не, ще направим една корекция. Най-дълго съществували е под едно и също име студентски вестник, но не е най-стария. Той е няма значение. Най-стария е единствен, който не е прекъсвал. Точно така, така. Това е важно. Мариана, това е от Русе, да е честит празник. Честит празник, професоре. Благодаря. Да сме жив и здрав. И следващите 75 години, дай Боже, да се видим пак. Благодарим. С удоволствие. Мариана? Калчо, мисля, че изглеждаш достойно, за да преподаваш в този университет, който очевидно си завършил, нали така? Това е твой университет. Да. Да ти е честито и на теб тогава и на всички... Да, моя университет е това. И на всички, които учат и са учили там. Продължаваме сега с грижа за душата и тялото. Според Световната здравна организация, около 264 милиона души по света страдат от депресивни състояния. Редовното практикуване на йога предотвратява такива състояния и облегчава симптомите. Древната практика ни учи как да преминаваме успешно през стресови ситуации, запазвайки вътрешно спокойствие. Дзен. Не е трудно. Започва се от дишането. Не го подценявайте. Деси Малинова ще ни покаже. Здравейте! И през следващите минути ще ви покажем най-добрите техники за релакс, за дишане, за успокояване въобще на цялото тяло, на съзнанието, на тонуса. Как всъщност е правилно, ще ни каже фитнес инструктора и инструктор по йога Ирена Танчева. Здравейте! Здравейте! Имаме възможността да бъдем пред фитнеса центъра, в неговата градинка, пред или зад. Няма значение. Важното е, че сме в градинката, която е тук и е много приятно. Ще тренираме сега на открито. По-добре ли? Да, разбира се, по-добре. Винаги, когато човек има възможност да излиза на природа и така да усвои едни интересни техники, които сега ще ви представя, дихателни практики, които ще ни помогнат, нали, да се успокоим. Да, особено сега, когато живеем в това трудно време, предвид ситуацията с COVID, предвид напрежението, много от децата вече дистанционно ще учат, ще си вкъщи, много от родителите им също са си вкъщи. Ако ти имат възможност, нека да бъдат сред природа. Ако не, какво могат да направят вкъщи, да кажем в края на работния ден, за да се успокоят и да се балансират по един или друг начин? Как започваме? Така, може да седнат удобно, да бъдат по възможност сами в помещението, в което са. Могат да пуснат краката си надолу, да седнат на стол, да седнат в позата, в която аз съм заела в момента, или да легнат. Така както ще се чувстват най-удобно. След което трябва да е, нали, тихичко покрай тях. Ако искат, могат да си пуснат някаква релаксираща музика.
да се настроят и да се опитат да се изключат. Насочват вниманието си изцяло към себе си, отпускат се и да речем могат да започнат с една практика, която да балансира мъжкото и женското начало в човек. Сядат удобно, отпускат се, дишат бавно и спокойно, вдишват и издишват през носа си, след което поставят лявата ръка със средния пръст на сключването на веждите, безименния пръст остава на дясната ноздра, средния, т.е. показалеца и котрето остават във въздуха или отпускаме на челцето. Вдишва се бавно, спокойно и дълбоко отляво. Може спокойно да затворят очи и запушват ноздрата си с палец и бавно пускат въздуха да излезе през дясната страна. Т.е. дишваме и издишваме. И така се повтаря. Издишат първо хубаво целия си въздух и започват бавно. Задържат за няколко мига и бавно се издиша, бавно пускаме тялото и се отпуска. Може да се направят спокойно до 8 вдишвания и така бавно отпускат ръката, вдишва се и се издишва през двете ноздри, за да се усети разликата от притока на въздух. След което бавно поставяме другата ръка, сменяме и вдишваме отдясно, бавно, спокойно и дълбоко. Отпускаме, издишваме пак бавно и спокойно. И сменяме посоката. И сменяме, да. Това се редува. След което човек се отпуска, пуска спокойно ръце в скута си, опитва се да нормализира дишането и така може да продължи с нещо друго, като... Какво, например, може да продължи? Поставя ръце с китки върху коленете си, продължава да насочва вниманието си изцяло към себе си и визуализира, да речем, един квадрат. Това е тъй нареченото квадратно дишане. Тъй като вдишвайки, ние си представиме как бавно се изкачваме по квадрата нагоре. Задържаме въздуха, отброяваме до 4 и след което издишаме, отброяваме до 4, завършваме пак с задържане на въздух. Затова и квадратното дишане. То се изпълнява така, както човек усеща себе си за, нали, и всъщност дишванията, издишванията, които ще прави, да бъдат синхронизирани изцяло с него. Насочваме. Колеги, прекъснахте ми дихателната практика прана яма. Толкова се успокоих, това може и да лекува някакви заболявания и грипове даже. Разделяме се до утре в 5. Не подценявайте дишането.